Това ще бъде едно дълго представление. В него ще се крещи. Вероятно и конфликт няма да има. Няма да има история, поука. Тих ангел. Няма да прелети. Прелетя. Този спектакъл трябваше да е за Хофман. За писателя Ернст Теодор Хофман. Докато мислихме върху проекта, поканих 11 актьора. Защо говориш първо лице единствено число? Ти никога не си канил. После ми се стори, че няма как този Хофман да бъде с толкова много хора. Че трябва да бъде представление с един-двама души на сцената и много текст. На теб ти се е сторило. Актьорите вече бяха поканени. Освен това, от много време се оформя идеята за спектакъл за нас. За това, което правим. За нас! Това е не само защото сме суетни, самовлюбени, имаме високо самомнение, но и защото е време да уточним някои неща. Ето това, например. Не може да си в театър да гледаш представление и да си чоплиш телефона. Дори да не харесваш това, което виждаш, дължиш уважение към труда на хората. Уважението и харесването не са задължително свързани. Със светлината разсеваш зрителите, както и актьорите, които точно в този момент ти пожелават множество лоши неща. Лично на теб! Но това е картаво! Не може спектакълът за нас да започва с мобилни телефони! С какво да започне тогава? Добре, да започнем от начало. През 2010 година направихме представлението Пиеса за умиране. Тогава си бил на 10 години, никакво представление не си правил. Играл си в пясъчника в Добрич. Това е пиеса за нас, за тези, които сме сега на сцената, или е за метеора? Ама не разбирам. През 2010 година направихме представлението Пиеса за умиране. В него участваха Вяра Коларова, Петър Генков и Леонид Йовчев. Моята публика, моята постоянно дишали! Ти дори не си гледал това представление. И ти не си го гледала. Това представление беше за умирането. За усещането, че живеенето е равно на умиране. Защото с всяка минута живот се приближаваме до смъртта. И това не е лошо нещо. В спектакъла имаше еуфория, имаше бяс, имаше радост и удоволствие. Ще ме побъркате вече! Ама те пак ли за метеор говорят, не разбирам. Имаше и отчаяние. Но не от онова отчаяние, което дойде после, което прозира в последните ни спектакли. Отчаянието, че вече нищо не може да се случи. Отчаянието, че живота не отминава, а се трупа и понякога единственото, което човек иска е просто да го няма. Какви последни наши спектакли? На метеор! Може би за това искаме да направим този спектакъл сега, за да си пофантазираме, че пак можем да изпитаме същото щастие. Човек идеализира миналото. Преди също сме искали да ни няма. Не случайно, пиеса за умиране е пиеса за умиране. Представлението «Тотална щета» беше посветено на перманентната революция и посредствеността. На всичко срещу до някъде, на изцяло срещу не. На усещането, че винаги търсим апокалипсиса. Стремим се към зрелищното взривяване на света, но го търсим като постоянство. А тези две неща са взаимно изключващи се. Или тотален взрив и пълно унищожение, или постоянство, компромис и адаптация. Не може да се живее в постоянни експлозии. Не може постоянно удоволствие, трябва и да се плаща. Защо да не може? Аз искам винаги да е апокалипсис, винаги да е до край, винаги да е всичко и нищо, да не е до някъде. В началото на Тотална щета актьорите Галя Костадинова и Леонид Йовчев. Плачат с лице към публиката повече от една минута. Един от ефектите на този ход е отстраняването от емоцията. Виждаш, че това е трик и все пак ти действа. Това е принципът, на който е изградено цялото представление. А сега ще се опитаме да го направим още по-явно. Ето сега тези актьори ще плачат пред вас. Вие ще знаете, че те ще заплачат. И все пак, и все... Решили сме, че ще казваме какво правим, когато го правим. Кога изобщо театъра престава да е театър? Кой изобщо казва какво е театър и какво не е? Къде го е написал? Искаме да проверим дали когато няма условност, в големи кавички, театърът си е пак театър. Нашето предположение е, че разбира се, че е така.
Нали във всяко едно представление има тази шизофрения? Че хем е наистина, хем знаем, че това са актьори, които действат по предварително начертани задачи. Не сте Фред! Я всички по леглата! Защо плачете? Вие защо плачете? Аз не мога да плача. Аз съм Леонид и съм от Плевен. Аз съм Стефан и съм дипломиран ветеринарен техник. Аз съм Емона и остарях. Аз съм Георги. И още не съм го измислил. Аз съм Грета и съм стискала цицките на овчица за млекце в едно малко менче. Аз съм Мартин и
Няма да пия повече джин. Аз съм Лъчезара и съм на Мартин Кошмара. Аз съм Гордан и се боря с гравитацията. Аз съм Никол и днес ме няма. Аз съм Калини. Аз съм Траян и ми прескача сърцето. Това е манипулация. Аз съм накарал тези хора, актьорите, в някаква ситуация да кажат тези неща и после съм ги използвал в представлението. Манипулацията е дори още по-голяма, защото като казвам аз, това не съм аз, а режисьорката. Която е накарала тези актьори да казват тези неща. По принцип е ясно. Това е работата на режисьорите. Да стоят отзад и да карат други хора да правят неща. Но в случая говорим за пълна мистификация. Едни хора стоят на сцена и твърдят, че са те, че говорят от свое име, че казват истински в кавички неща, а всъщност това е част от замисъла. И когато човек е вече на сцена и говори, той е вече персонаж, той е вече герой. Много е забавно. Ето, например, ако не се убиеш, ще ви покажа. Например, правя номер. Казвам от името на персонажа. Аз мисля, че зеленото е хубав цвят, но в действителност не го казвам аз. Написано ми е в сценария. Аз съм дълтонист. Ако не ми беше написано в сценария, никога нямаше да го кажа. Аз съм дълтонист. Аз съм дълтонист. Аз съм дълтонист! А дори истински дълтонисти са просто не правя разлика между сиво или лало и сиво и зелено. И режисьорката използва, че знае, че не съм съгласен с това твърдение и че твърдя, че има множество повече нюанси и по-сложни цветове, ме кара да казвам, че съм дълтонист. И дори това, което казах току-що, пак не го казвам аз и е написано в сценария. Не, аз съм го казвал, но в друга ситуация. Като казвам аз, имам предвид режисьорката. Не, това на практика означава, че думите ми са откраднати и аз се използвам. Живота е отвратително нещо. Дори аз не мога да бъдеш. И дори тези думи, които казвам току-що, пак не ги казвам аз и ги казва тя. И тези също. Това пак е тя. Всички ще умрем. Някой ден всеки от нас ще умре. Аз няма да умра. И всеки от вас. Аз ще умра. Абе ти как можеш да се казваш Емона? От известно време имам чувството, че животът ми е свършил. И всичко, което живее, е само пълнеж. Запълва времето, докато умра. Досадното е, че това не ме спира да се ядосам за неща, които на фона на факта, че живота е свършил, са абсолютно маловажни. Не мога да повярвам, че аз, която сега гледам ръката си, през очите си, някога ще умра. Това е илюзия, това е илюзия. Щастието обвзема всичко, когато е свръхинтензивно. Когато е лудост, когато е безразсъдно. Когато има момент на покой и красота, може да трае много кратко, защото после главата ти започва да произвежда гадости. Облаците, светлината по начупения таван, шума на пясъкът ласкан напред-назад от морските вълни, мириса на сол, сутрешния чай в креслото, всичко това е способно да запълни дупката на ужаса за много кратко. Нещата свършат. Смъртта също е чудо. Колко пъти в годината, в месеца, в денонощието ни обзема разтърсващото усещане, че аз съм отвратително, наистина отвратително човешко същество. Превръщаме се в майките и бащите си. Представление на отчаянието и нежеланието. На доизживяване. В края на краищата няма много голямо значение дали правиш нещата от желание или от отчаяние. Все ги правиш. И неизбежностите все си остават неизбежности. Дъждът вали и отмива. Нищо не отмива. Правим представление за себе си. За това, което искаме. Чакам времето да свърши. На кого да кажа, че искам да умра? На мен. Искам да умра.
Всички пиеси и всички представления, които ни вълнуват, са или за ужаса от живота, или за ужаса от смъртта. Или и за двете. Всички пиеси и всички представления, които ни вълнуват, са или за ужаса от живота, или за ужаса от смъртта, или за двете. Всички пиеси и всички представления, които ни вълнуват, са или за ужаса от живота, или за ужаса от смъртта, или за двете. Всички пиеси и всички представления, които ни вълнуват, са или за ужаса от живота, или за ужаса от смъртта, или за двете. Не знам. Не знам. Их щербе. А сега ще изпълня гениално... Извинявайте много. Ще изпълня гениално един Хамлет. Да бъдеш или не. Не ти се случва! Не ти се случва! Трябва да ти се случи! Трябва да... Погледни ме! Погледни ме! Ти намерил ли си зърното на образа? Тебе питам! Къде ти е зърното на образа? Къде ти е хоризонта? Къде си учи изобщо? Значи, имаш желание, имаш пречка, имаш преодоляване на пречката! Не разбираш ли? То е елементарно! То е това е сложна работа! За нея трябва талант! За нея трябва призвание! Почувствай го! Почувствай го! Не! Ти нищо не правиш! Нищо! Ти не беше такъв човек! Ти не беше! Ти се променил! Станал си техничар си станал! Сега правя номер! И си напълнял! Напълнял си! Не ме гледай така! Момченце! Ти не си вършиш добре работата, не аз моята! Аз съм режисьор! Знаеш колко много съм учил! Знаеш колко много съм чел! Всичко знам! Нищо не знам! Страх ме от актьорите, от публиката ме страх! Не! Шестирец стой там, не! Аз съм режисьор! Аз съм творец! Аз се рисувам! Помогни! Ще помогна, ще го направим. Хамлет монолога, нали това работи? Да, добре, също. Добре, то съм. Начало! Аз казвам! Начало! А сега ще кажа гениално един Хамлет. Да бъдеш или не. Няма как да изпълниш гениално един монолог! Монологът е част от цялото! Цялото може да има само развитие, само по себе си улеква! Сигурно може да има някаква виртуозност, някой дори може да се разплаче! И какво от това? Монологът е монолог, е част от цяла пиеса и това ти си го казал! Да бъдеш или... Не е това въпрос! Та шега на Стефан Москов! Аз обичам Достоевски! Добре де! Защо го обичаш този Достоевски? Хайде сега! Той е гений! Кажи де, какво му харесваш? Той е гений! Няма да пипаш гения! Къде? Аз ще няма да го пипам, но кажи защо го харесваш? Той е гений! Пише за душата! И красотата ще спаси света! В Достоевски има много грозни неща, има низост, има дребнавост, има насилие. И какво изобщо е красиво? Ти ли си красива?
просто искате да си изкарате всички фрустрации с театъра и с публиката. Кисели сте, защото не можете... Чакай, да направите едно нормално представление! Използвате актьорите! Вкарвате ги в проблем, който си изцяло ваш! Няма вече нормален театър! Няма нормални представления! Само по едно, две, от време на време! Истински нормален театър за нормална публика! Аз съм нормален! Искам да ходя на театър! Искам да ходя на театър! Чакай! Това не е нормално, наистина! Не е нормално! Не! Така, нормално е аз да се оженя, да си купя кола, деца да си направя. Това не е нормално. Не. Така. Така. Значи, така. Искам жена, деца, кола, къща, куче и двор. Ние вече сме мъж на 24 години. Време ни е да се задумим и размножим. Аз имам шофьорска книжка, мога да карам кола, мога да правя деца, мога да бъда истински пълноценен член на обществото. А не някакъв си джендър. Това сте вие. Това сте вие секта. От откачалки като вас няма да остане място за нас. Нормалните, обикновените, които искаме най-нормалните неща, както си е било винаги. Нищо особено. Аз изкарвам парите, ти раждаш децата, отрепките на сапун, улиците чисти. Не пипайте децата, пазете бъдещето. Нали? Нали? Всички искаме това светло бъдеще, без мръсни и гнусни. Улицата е пълно с хора, които миришат. Миришат отвратително. Защо не се къпят? Аз се къпят. Трябва да ги почистим. Всеки, нали съм прав, всеки нормален човек ще ме подкрепи. И защо трябва да се дават пари за старите, и болните, и сакатите, и гнусните? Защо? Защо те без това с единия крак в гроба, а по някой пъти с двата? Точно така. Точно така. Дарвин го е казал. Закона на джунглата. Аз мога да те щупя муцуната, значи отпадаш. Леле. Леле, колко съм нервен. Дроба ме боли. Дроба ме боли от вас. Лошо ме, наистина лошо ме и ще повърна. Лошо ме. Вие сте язва. В здравото тяло на нашата общност. Вие сте вмирисана, гноясана дупка. Кожата ви е провиснала, месото ви е нахапано, пробити сте. И какво изобщо сте се разпасали? Какво сте се разхленчили? Какво искате от мен? Аз съм нормален! Аз съм самата норма! И какво изобщо ги приказвате? Театъра! Това е разказване на история, трябва да има конфликт, трябва да има последователно действие, пречки за преодоляване, намерения, а вие само се гърчите, не мога да ви гледам. Имам чувството, че кожата ми е намазана с въглени, отвътре изгаря, гори, пари, тялото ми, костите ми, мускулите ми. Излизам от себе си, наистина. Не мога да ви гледам и не искам да ходя на театър. Като официален представител на Метеор бих искал да кажа, че не се идентифицирам с това. За нас има по-важни неща, нямаме нужда от елементарни сблъсъци и заяждане на дребно. Занимаваме се с изключителното си извънредно. С усещането, че живеем 100 живота наведнъж, с метаморфозата с детството, а не с елементарни противопоставяния. Хората са сложни. Това, че харесваш класическо изкуство, не означава, че си хомофоб и расист. Ние харесваме класическо изкуство. Ние харесваме всичко, стига да ни харесва. Чудеса има навсякъде. Вярваме, че полета на мисълта, вълнението, вдъхновението не са прерогатив нито на старото, нито на новото. Нито на Хат, нито на Шаубюне, нито на Бетовен, нито на Фред Фрид. Ние сме за невъзможното. Ние сме за това, което е в повече. Ние искаме всичко. Защо реших да се занимавам с театър? Винаги, когато са ме питали защо искам да се занимавам с театър, съм казвал, че това винаги е било в мен. Откакто се помня. Искам да бъда актриса!
съм обичала да пея и да танцувам. И понеже не съм знаела към кое от двете да се насоча професионално, изведнъж съм си давала сметка, че театърът ми дава възможност да съчетавам и музика, и танци, че и кино. И не знам още какво. От всичко по-малко. Но уви, с доста по-голям глад за слава. Ето това си мислех, че мисля доскоро. Не мога да продължава да се лъжа! Странно как човек измисля куп истории, оправдания, за да замаже истината! Или по-точно, да се я създаде, защото много често дори той не може да си обясни защо е всичко това! Усещам страх. Чак сега си давам сметка, че всичко е започнало много по-отдавна. Аз всъщност бях слаба ученичка. Не обичах да чета. Не можех и все още не мога да решавам задачи по математика. Не запомня години и събития, било то по история или география. Всичко ми беше една голяма мъка. Но ви, имах сравнително добри оценки. Учителите ме уважаваха. Уважаваха ме останалите деца. Като че ли те искаха да ми подражават. Бях им нещо като лидер. Всичко се въртеше около мен. Момчетата ме харесваха. А ме ми харесваше да съм главна роля в този театрален живот, в който всъщност се чувствах много самотна. Сред толкова хора, самотна вкъщи. Може би от тези неща започнах да си слагам маски и да играя различни роли. Дори да манипулирам околните. Мислех си за слава. И как след време хората ще ми ръкопляскат. Нали това иска всеки актьор? Чак сега си давам сметка защо реших да се занимавам с театър. Страх ме. Страх ме, че за нищо друго не ме бива. В театъра нали може всичко? Ти може да си всеки. Аз себе си не съм. А съществува ли себе си? Цял живот играеш игрички. Както като си играе като малка. Само че сега е на сцена. И да, с малко по-голяма сложност. Свърза било то с жанрове, стилове, школи и най-различни измислени глупости. И в крайна сметка аз бруто си играя. Аз съм на 19. А даже има хора, които си играят на 40, 50. Всичко е една игра, всичко е една илюзия, всичко е толкова вятърничаво. Ето, днес е репетиция, ето сега пък е премиера. Ау! В друг ден обаче вкъщи, с книгата и чакаш. И се надяваш. Цитат от граф Монте Кристо. И въпреки всичко аз съм прекалено чувствителна глезла, която все пак се нуждае от сигурност. Нито знам какво да правя, нито дори вече какво искам. Дали да поема по друг път, да потърся сигурност. Или въпреки разочарованието, да не спирам да вярвам. Да вярвам в режисьор! Режисьор! Който дори не знае какво прави, албе! Ето, започваме репетиция, няма текст! Опитваме някакви неща и после опитайте се да възстановите. Ами не става така! Не става така! Не става така! Не става! А толкова много да искам да му помогна! За да направим нещо заедно! А толкова много да ми се плаче. И ще си поплача! Но какво от това? Като за обобщение, театърът ме спаси от страх от провал в живота. Но какво ще ме спаси от провала в театъра, когато театърът се превърне в моя единствен живот? В предишния си живот косях райграс, колтучих домати, пикирах пипер, кастрирах прасета, дарях зайци. Сире! Общо взето усъкътявах растения и животни. Реших да стана актьор, за да усъкътявам и хора.
Аз не вярвам в добро или лошо представление, защото как се определят критериите? Как въобще се сравняват произведения едно с друго? Как? А в честно спрямо намерението си представление. Не представление, което твърди, че например за секс и насилието, или за малкият добър човек срещу голямата лоша система, или за духовното срещу материалното, или за мизерията срещу разкоша, а режисьор това грам да не го интересува. Всъщност, смята, че ще стане едно супер кул представление и че той ще стане супер кул режисьор и че ще има супер кул ангажименти и ще си купи апартамент, ще поставя в Берлин, ще си почива на Малдивите. Същото важи и за актьорите, нали? Роля кариера, казват някои. Добираш си до ролята кариера и там нататък нещата се оправят от само себе си. Вече може да си изготвен, вече може да обясняваш как стоят нещата. Вече може да си избираш само най-яките ангажименти. Само че, приятели, когато те гледа на сцена, как да повярвам, че това, което правиш, наистина те вълнува и има значение за теб? Ако изборите ти нямат етическа стойност, ако се нагаждаш към ситуацията, ако паразитираш върху общото положение, как да си позволя да мисля и да чувствам заедно с теб, когато от сцената ми говориш за справедливост или че просто уж ти е приятно да играеш? Как? На мен ми е приятно да играя. На сцената всичко се вижда. Никой не може да излъже никого. Намеренията стават ясни веднага. Но понякога публиката обича да бъде лъгана. Всички обичаме да бъдем лъгани понякога. О, я стига се превзема! Пък има и по-важни неща. Ти си по-голяма превземка от мене. Рецепти няма. Стига си проповядвала. Това звучи толкова надменно, колкото и да обясняваш какво е и какво не е театър. Като няма рецепти, как можеш да казваш какво може, какво не може да се прави? И какво излиза? Че ние сме добрите, а другите не ни разбират. Изобщо не ме интересува. Седя и си пиша текст и си мисля как някакви други хора ще го играят този текст. А мен може дори да ме няма в залата. Мога да си седя вкъщи и да слушам как хърка кучето. Много е приятно. Кажи ми нещо за себе си. Какво искаш? От какво те е страх? Какво е театър? Оставете ме, не искам да говоря за себе си. Аз съм актриса. Имам по-важни неща, с които да се занимавам. Значи, театърът трябва да разказва истории? Ами ако няма история? Тук вече Театърът трябва и да има смисъл. Какво? И да е духовен. В момент някой каза нещо за духа. Да. Вие бяхте. Да. Извинявайте, че ще ми стане малко лошо. Само да попитам, къде точно се намира духа? Тук ли е някъде? Тук около главата върти сучевие или тук някъде около сърцето? Или наоколо някъде? Не. Аз кога ще умра? Ето сега ще ме. Ти говориш за тялото. Аз съм тялото си. Мисълта е на тялото, главата е част от тялото, мисълта е част от главата, следователно е част от тялото. Това, което вие наричате тук, е някаква мистификация. Елементарно обяснение на всички сложни процеси на мисълта, чувствата, чудото, суеверие. Това е прост материализъм, остави място за необяснимото. Как ще е необяснимо, като обяснявате всичко с него? Това е обяснение на най-простото налично, нали? Достоевски за духа! Да! Което на ваш език означава виждаме само това, което ни изнася. А като стане дума за несправедливостта на света, която не може да бъде обяснена, извинена или балансирана, мълчите, нали? Ели тихо вече! Трябва да е ясно за какво е едно представление. За какво, бе? Ами, например, за секса и насилието. Или за това как се преодолява някакво желание или някакъв страх. Или за това как някой иска да замине, а не може. Или е влюбен и се погубва. Такива работи. А сега малко поезия от Емона Илиева! Притихваме! С привидната си смелост, а окраските нелеко се присмиват
и мъждукът като маски в карнавал. Търсим свет! Търсим светлото пристанище, че сме от тъмнината следвани и плаваме в нейния мухлясъл сал. Издирваме сърдечната пустиня, дето рожба е на глухия човешки идеал. Ние сме! От маски ни е пал. Точно така. Стъпките ни, макар и твърде хаотични, се строяват пред сценичния вуал. Животът е подслон необходим. За малко ли сме в него приютени, разкъсани от смешно двоумение да седнем или да полежим, а? Да полежим. На този свят все още предстоим и търсим същината му лукава. Каквото сме загубили остава. Каквото притежаваме е дим. Дим? Аз съм Димов. След малко. А утре ужас ще ни възвиси или крушение ще ни разпали. Разкъсани сме смешни идеали. Благодаря ви! Какво е това, бе? И театър! Благодаря! Театър това как ще е театър? И какво е, ако не е театър? Нищо не е. Кой казва какво е театър и какво не е? Къде го е написал? Въобще има това с останалата част от представлението. Не разбирам. Не! Аз това не го разбирам. Просто не е моето нещо. Защо се казва пиеса за нас? Някой може да ми обясни. Някакви космички. Аз мога да съм гол в представлението. Може. Ама колко гол? По боксерки. Трябва още малко време да се махне и тя. Сега. Марти парти. Къде са всички изгреви на света? Изгревите на безкрайните възможности, след със залезите на опъкто на света. Там се събират всички неща, които ги няма. Кучета, фонтани, празни пространства, коси, пръсти, дупки, липси, провисналости, подпухналости, миди, кестени, панталони, къички, разположения, екрани, кожи, прозорци, профили,
Ние като съвсем други хора с друга форма и други места, тяхното бъдеще е нашето минало. И изобщо не е същото. И изобщо не е смешно. Нищо от това не е никак смешно. Това, че тези места ги няма сега, значи ли, че никога не ги е имало? Значи ли, че тези стъкла опръскани от дъжд и буреносни облаци над планината, че захвърляните на пода чорапи и точно тази обувка на бордюра, че голят крак върху стола и рамката на очилата, че всичко това и още всичко друго е само мираж. Част от световната конспирация на спомена, който е тук само за да ни дразни. Значи ли, и миналите радости и отчаяния не съществуват, защото техните обекти са само пеле върху някой лист, или фотохартия, или електронна памет. Съществува ли нашето минало? Съществува ли? Или радостта е невъзможна, защото е винаги част от нещо, което не само, че вече го няма, но и никога не го е имало. Залезите са се скрили в пещерата на зле оформените палачинки, изрезките от ногти, кучешките косми, при всички ненужни неща. И няма кой да ги пусне навън. Остава само плътен уютен мрак, в който всичко изчезва и няма нито минало, нито каквото и да било друго. За страха. Страхът от всичко, което предстои. Страхът от дишането. Страхът, че винаги предстои по-лошото. Че всичко вече е минало. Сигурно заради това правим представление за себе си, за старите си представления, заради страха, че там е заровено много повече, отколкото си мислим. А че бъдещето ни има само кости, косми и ногти. Само отломки от неща, които никога няма да се състоят. Че бъдещето ни е миналото на един много нещастен човек. Страхът, че всеки момент на щастие може да бъде последен. Че от тук нататък предстои само платото на отчаянието. Страх ме е да живея, страх ме е да умра. Няма време. Животът е толкова кратък, докато се обърнеш и вече си умрял. Няма време. Един миг и вече няма да ме има. Няма да ме има много повече, отколкото ще ме има. На земята ще има билиони пъти повече време без мен, колкото мен. И минава. Няма време, свършва времето, всичко свършва, изтича, не можеш дори да го докоснеш. Когато потънеш в него, затъваш, облепват те с гъста кал, затъваш в подвижните му пясъци, мокри песъчинки обгръщат стъпалата, пръстите, коленете, бедрата, кръста, таза ти. Водата се оттича и пясъкът се втвърдява като цимент. И както досега си имал чувството, че времето отвита между пръстите, без дори да усетиш как се промъшва през тях, като дъх, като полъх, като мисъл. А сега се закотва във времето и то отказва да тече и ти знаеш, ти разбираш, че от тук нататък ти предстои още ужасно много и цялото трябва да го изживееш с всичките му гадости и тъпоти и ще става все по-зле и все по-зле и дори да има отделни моменти на щастие, те не могат да уравновесят самотата, болката, разочарованието, безмислието.
Но това е всичко, с което разполагаме. Този миг от цялото чудовищно огромно време. Това мигване. Нямаме друго време. Нямаме друг шанс. Само това. Само това. Само в този живот ще мога да пресека тази улица, да отворя този прозорец, да гледам тази ръка, да докосна тази стена, да съна на този съд. Само сега и никога повече. Никога повече. Колко много е никогато в сравнение с някогато. Аз искам това някога. Искам всичките му части. Не искам да губя. Не искам да губя. Не искам. По-живо от живото тяло в мъртвите членове можем да открием всичко необходимо, за да създадем нов, по-съвършен инструмент, по-лъскави кости, по-здрави косми, по-големи членове, по-точно работеща механика. От инертната материя ще създадем по-високо същество, по-близко до титана, по-голямо, по-твърдо. Съществото ще бъде най-точният продукт на физиката и математиката, нищо течно, органично, нищо влажно и лигаво, суха, твърда материя, блестяща в симетрични кристали. Мъртвото тяло е по-живо от живото тяло. От хаоса ще подредим напред. Всички кухини запълнени, всички неточности изправени, гладко като парче лед, остро като камък, подредено на ново, вече било на ново създадено съществото ще бъде моята допирна точка със света на мъртвата материя, прехода между органичното и неорганичното, живата верига до лунния пейзаж, който се стреми кости
нашето същество ще е чисто като кристал, като скреш, като криле на ангел, които веят смъртен студ. Ние сме аматьорите на
на сцената. Ние сме воайорите на екстремните състояния. Този хор, апропо, беше пиеса за умиране. Има още 2. Много е странно. Как представлението постепенно кристализира. Отделни части, които са свързани от някаква обща посока. От усещане. От множество разклоняващи се мисли, които постепенно се спояват. Приливат една от друга, влияят една от друга. И от един момент нататък не можеш да кликнеш нищо повече. Не можеш да докоснеш представлението. Защото всяко преместване би нарушило баланса на вече създаденото цяло. Представлението си има свой живот. Любимото ми е началото, когато всичко е възможно. Когато спектаклът може да се развие във всяка възможна посока. Когато още е нищо, но ще стане нещо. Когато още е в пустощта на Аризона или Юта и вятърът блъска единичните сухи дървета, разпръснати между пясък и камъни, и оттук може да се потегли за джунгли, за реки, за морето, за небето, за космоса, за вулкани, за ледници, за приказни невиждани земи! А ти си все още в началото на пътя. Нямаш и най-малка представа на къде ще те отведе, но ако погледнеш хронологията наобратно, ако погледнеш от бъдещето към миналото, ще видиш, че представлението вече е там. Пътите начертани, той води от кораловия риф през брега, през пясъците, през пустините, през степта, през червените планини до пустоща, стигайки в краката ми, когато съм застанал на пътя. Или пътя започва от ядрото на земята, минава през пластове магма, желязо, скали, силици през гранит и базалт през пръст, през минерали и метали, през скелети и вкаменелости, през отломки от минали животи, през трупове и корени, през кълнове, червей и картици, за да избухна през пръста и да се намеря в началото на пътя там, където представлението още не е било започнало и вече е тръгвало към края си. Както и ние, както когато се родим, сме били маса розова плът и течности и не сме знаели. Вероятно не сме имали с какво да знаем, да разпознаем знанието. Не сме знаели какво ни предстои. Всички стъпки, които са ни довели до днешния ден, когато седим в тази зала, виждаме тази сцена, гледаме тези актьори. Стъпките, които са ни довели до залата, как сме стигнали до тук, как сме се събудили сутринта,
как сме спали през нощта, какво сме сънували, как сме заспали, до някого или сами, в какво се е допирало тялото ни, в чаршафи, в дрехи, в коса, в собствената ни кожа. Какво сме правили през деня? С кого сме говорили? Чии гласове сме чували? Чии лица сме виждали? И още назад, към началото на седмицата, как сме я започнали? В какви пространства сме се намирали? Какви миризми сме усещали? И още назад, към лятото, къде сме били? Какво слънце ни е гряло? Какъв вятър ни е вял? Къде са стъпвали краката ни? И още назад, към началото на годината, как сме я започнали? С кого? Къде сме стояли? Върху какво сме седяли? Чии гласове сме чували? Чии лица сме виждали? Какви стълбища сме изкачвали и слизали? И още назад, през месеци, години, към ученическите ни години. В какви пространства сме се намирали тогава? Какви миризми сме усещали? Какво е било тялото ни? Как сме виждали и чували самите себе си? И още назад, към детството ни. Какви звуци сме чували тогава? Какви миризми сме усещали? Какво е било тялото ни? И още назад, когато сме били бебета. Къде сме били тогава? Какво сме виждали? Какво сме чували? И още назад, когато сме били в коремите на майките си. Какво сме били тогава? Какво сме виждали и чували? Какво сме били? И още назад, когато сме били само генетичен материал в майка си и баща си през целия техен живот. Назад, когато те са били генетичен материал в своите майка и баща. И още назад по веригата през всички родители. До момента, в който те вече не са били хора, а други видове същества. Назад до земноводните. Назад до първичното блато. Назад до преди съществуването на планетата Земя, когато всички сме били само космически прах, само пасивна материя, в самото начало, преди да го е имало всичко това. Но веднъж вече опъната нишката между нас и този момент, тя започва да тегли, изважда ни от космическия покой на предверието на живота и ни запраща в шеметен полет обратно през всички тези земноводни примати, първобитни прародители, родителите, имущество, живот, всичкият този генетичен материал, с цялата тази огромност, цялата тази натрупана информация. За да стигнем до този момент, сега, в тази зала, в която седим и гледаме, и се гледаме. И с представлението е същото. И аз трябва като актьор да мога да досетя всичко това и да го живея. Трикът е, че всеки би могъл да бъде актьор. Стига да поиска. И всеки играе, и всеки усеща. А нали точно това ни събира тук? Общото усещане. А може би евентуално някаква нужда. Нещо, което ни липсва. От какво се нуждаем? Няма настояще. Докато мигнеш и моментът вече е минал, а другият вече идва. Докато казвам това, то е минало, а бъдещето все още предстои. Аз стоя в празнота. Мен ме няма. А сега, уважаеми зрители, ще ви разкажа малко за моите татуировки. Така. Първо ще започна с любимата ми. Тя е тук на ръката ми. И от протокал часовников механизъм.
Просто защото страшно много харесвам филма, актьора и режисьора. Мога ли аз да продължа? Да. Тази ти е втората. Да, не. Добре, тази ти е последната. Това е Пепи. В цветовете синьо и розово. Това е НЛО, защото смяташ, че ние сме извънземни. Ти най-вече. Това доказва ето тази татуировка на този пръст. Това също е извънземно. Мартин си го направи, когато беше пиян. На третия пръст. Така, продължаваме. Това ван с 2 рози. Мартин много харесва розите и вановете, когато е бил на 15 години. Това е череп с 2 рози. Защото Мартин харесва рози. Няма истински диалози. Това са само монолози и срязани слепени реплики. Защото общуването принципно е невъзможно. Ти казваш нещо с някакво намерение, с някаква мисъл, с някакви образи. А ти чуваш нещо съвсем различно. Заради опита, настроението, асоциативните вериги в главата ти. Нали това му е интересното, да се поставя диалог на сцена, да се мисли за тези разминавания, за динамиката, за това кой води, кой следва, какви неочаквани обрати могат да определят посоката на събитията. Това са само мистификации. И какво искаш да кажеш, че огромна част от световния театър е просто бла-бла-бла, така ли? Това е доста глупаво и високомерно. Хем искате да правите театър, да не ви съдят и да ви разбират, и на всичкото отгоре казвате какво може и какво не. Аз само за този частен случай, не че изобщо. Передактил? Може ли да има театър без конфликт? Ваш избор е, разбира се, дали ще се напънете да намерите конфликта или да решите, че това не е важно. Важното за нас е, че не се занимаваме с конфликта, а с неща, които ни се струват по-същностни и че представлението го има. И има хора, които да го играят и да го гледат. Какво повече? Тарковски е много добър режисьор. Но филмите са му трудни за гледане. Кое му е трудното? Не съм ги За 10 години се разказва човек. За миналото и за бъдещето са филмите. Останалото е някакъв ретрограден разказ за духа и някакви очевидни метафори. Спомените са важното! Няма да пипаш гения! Ти ще ме разбереш? Няма да те разбера. Не знам как да гледам театъра ви. Не го разбирам. Чакай, спокойно бе. Просто гледай, бе! Толкова ли е лесно? Толкова. Алелуя! Аз съм пробуден! Направо открихте топлата вода! Аз... Защо няма монолог? Спиш! 3 месеца само спиш! То с това не става мълчал. Ама аз и реплики нямам. Как да нямаш? Има вече свърши. А това какво е? Реплика! Ама аз не спя. Някой каза, че спя, аз не спя. Не, аз не спя. Гледайте в публиката, между другото. Моля? Какво? 9 месеца. Спи ли той? Аз не спя. Аз не спя. Някой видял ли? Ето вие ще кажете, спи ли той? Спи ли? Спи! Да. На, меко. Айде всички на земята! Ще ви избия! Само не ми се прави на смех! Писта ми от вас! Големи шегаджи! Големи актьори! Забавни хора, бе, братче! Събрали се на едно място! Той ми говори меко, няма да му даваме реплики! 3 месеца! 3 шибани месеца! Аз седя в шибания ъгъл на шибаната сцена и само спя! Легни там, легни тук. Отвори си устата, кажи, аз съм Джембер. На какво прилича това е? Събрали се на едно място някакви шутове, циркаджи, клоуни. Правят шоу на хората, браво! Така се вадят пари. Стига, немайте, бе! 3 месеца само ревеш! Хората да не са дошли тук да те слушат! Ще си наваксаш, не се притеснявай. Бат, прочели ми 5 книги. Стана ли го, Абе!
чукух. Мъкни! Ей, пътеле, като те вида, направо ми да ти разбиям колата! Нещо смешно ли казах? Не, аз нещо смешно ли казах? Я стани сега, стани горе. Стани горе. Ще разкажеш един виц на 6 ред, не? Стани горе, стани. Айде, давай! Да те видим колко си забавен. Не, давай. Байганю, българина, Байганю, американеца и Байганю... Добре, арестия толкова, стига. Не мога ви гледам вече, писна ми! Писна ми. Не мога така. Мога така. Той е фалшив! Актьорите, ние не сме моторорите, ние лазим по шорите. Ние познаваме артистичните конвенции! Ние знаем, че няма изкуство без претенции! Знаем, че всяка техника изисква противотехника, Че всяка публика изисква рубрика! че всяка медия изисква още по-голяма медия. Чудовищна трагедия, чудовищна комедия. Затова сме толкова съвестни! Затова сме така усърдни! Затова не спим на репетиции. Затова разбиваме коленете си по бетонни полове! Зързнем в мразовити зали! Пикаем на двора, защото не ни дават патент за тоалетна! Плащаме за да работим! Преди лягане кървим! Вкъщи ни пребиват! Викат, плачат, изоставят ни! Прибират се децата и пералните! И ни пращат по дяволите! Без дори да ни изперат гащите! Защото силите ни са изтискани като лимон. Защото просто се закотвяме на леглото и гледаме втренчено. И за тях няма останала и труха. Няма плът, няма дух, само инертна материя, изтъргана от формата, захвърлена където падне. Ние сме просто
Странно нещо е спомена. Едновременно те кара да си тук и да си на друго място. Стоиш облегната на парапета на стълбището и гледаш пайжената пъната на толющината жълта влажна боя въгъла и едновременно си седнала на едно легло в Виена. Памучният плат на роглята ти на бели и сиви вертикални раета топли охлажда в непоносимата жега. Листата по клоните на дървото са разпилени по краката ти и това е един следобед преди 10 години. Твоето тяло е тяло на мъж. Това не е някакво си гладко метрокултурно тяло с обезкосмени гърди и подмишници. Секси бодибилдърто пластмасово тяло от витрина на фирмен магазин или задна гори за нова естел в писание. Твоето тяло е маса. Той има релеф. И този релеф е впечатъка на драматична, защо не и чудовищна история. Тялото ти е несъразмерно. То е ловище, на места живо, на места мъртво. Където е живо, кръвта му е като огън. Където е мъртво, резервата като плутон и консумативично разделното ловище. Към част от органите ти равнозбелези покрито страни. Смъртоносни рани, стрели, огнестрелно оръжие, предателски и правосъден от мокра поръчка. Смъртоносни рани от бивните на глигана и копитата на бизона, който те стъпка заедно с полудялото си стадо. Стъпкате заедно с твоя любим буцефал. Твоят кон, който беше твоя душа. Вие, преринкен тавър, покрит с исторически рани, смъртоносни исторически рани от брадви на викинги и от ровни стрели на диваци, от хладно оръжие, с което ти цивилизоваше безропотната патош по гетата, смъртоносни исторически рани от пещите, в които изгаряха фабрично труповете. Ти, фелдмаршала на смъртта, който се разпорежда суверенно с живота, който разделя местата на две купчини. Това! Мъртвото месо. Това! Живото месо. Ти създатели на живота. Ти чудовище скот. Ти изродено чудовище. Ти безформен орган. Ти бил съпружен мой, господине мой, мой господин! Прекрасна моя, вдъхновителко моя, поглъщаш ме като една феерична фурна,
като захарна къщичка, като вулвата на Луна парк, в която се въртят светлини, комети чертаят дъги в небето, а щандовете се въртят като въртележка под съпровода на полудяла шарманка. Обливаш ме с водопад от светлини, които се просмукват в кожените ми доспехи и се разливат по тялото ми, като на електризираните пръсти на китайска масажистка. Прониквам все по-дълбоко и по-дълбоко в теб, препятствие след препятствие, премеждие след премеждие, зала след зала. Ето тук балът започва. Строени в редица за менует, дами и кавалери с алуминиеви кошници в ръка вадят магически предмети от тях и се завъртат около уста на автоматизираните ленти, правейки поклон. Пред портмонето си касиерката взима стремителни акорди и изтръгва душата на инструмента от клавиатурата, танцорите, изтощени от чебетата скоро спадат в изнемога. В захлас, прималели от нега, въргалят се в една безгранична наслада. Купчина от напарфюмирани, вмирисани тела от всички възрасти, полове и раси, от всички изповедания, социални и квартални слоеве, от всички партии и фракции и футболни клубове, всички! Целият народ в захлас, едно огромно тяло в храма, вдъхновено, неразделно, мощно като армия, но волно като детска сюрия. Била! Моя била! Музо на новия век! Вдъхновителко моя! До дълбоко в корема ме втриса жълтата ти алуминиева роба, топтящото неоново сърце на името ти. Твоята въртяща си косичка завърте моята глава около стаи. Ти си световъртеж! Ти си сънят за един по-добър свят. Ти не си склад на продукти, а съсъд на чист дух. Всяка опаковка по твоите щандове диша живот. Душата й пониква върху кожата в чудни, неорганични материи, неподвластни на тлението, недостъпни за червея, неорганична идилия, синтетичен рай! Произведен тук на земята! Без насилие, а с радост и песен, от феи с бели престилки и магиосници с очила с златни рамки. Била моя! Колкото по-дълбоко прониквам в теб, толкова по-замайващо е вдъхновението, толкова по-тотален е екстаза, по-абсолютна е абсолютната емоция, по-разтърсваща е тръпката. Твоето плоско светлинно тяло с феерични релефи ме изпълва до най-мрачната дълбина на запахтените ми членове, до почернялата от страданието кръв, до дъното на бръчките, отпечатали върху лицето ми стихиите на открития свят. Солта на моретата, йода на океаните, злия вятър на прериите, спермата на бизоните, коралосърдечното ултравиолетово слънце на безводната
пустиня. Когато проникваш в мен по-дълбоко и по-дълбоко, да усещам всички алуминиеви клетки на светлото си тяло. Всеки продукт по рафтовете ми попива твоята миризма, отразява топлината ти, металната ми конструкция за изострена вибрация започва да трепти като прозрачен въздух. Мъжествените ти стъпки оттекват по фаянса ми като почукването на съдбата. Разреждат диско ритмите на озвучителните ми системи, дъхът ми стеква, моторите на гладилните ми инсталации. Съвътна хладилен газ, мантото ти мирише на озон, на буря, прозмукан си с миризма на шума, на есенна гора, на бързо напит на пуканите твърди черни пръсти, на мъртва животинска козина и също пулсиращо кърваво месо, на кисато уиски поръжителни стачи с пълна стара пръска на покорите миришеш ми на мъж, на тяло, на живот, на дива на опитомена природа, на снабдително месо, на камион, който изнася в мирисани остатъци от скритите ми задни складове, вълнята ти ме изпълва, когато ме проникваш, синтетиката ми усеща тръпката на живота, водачо на моя преден добронамерен народ, вдъхнал тетея на консумацията, съвършен производително, незаменими, единствени, тъп, качо, май, вкарай ме, вкарай тези замразени солове, изпръкнали от закрижен карва, срещна бута, вкарай ми тези огромни недоубити места, заедно с кристализиралата воня на кланицата, хуманното и електричество в твоите гроби! Кървави, справедливи ръце! Ти ме подлудяваш! Ти ме разгорещяваш! За тебе съм готов на всичко! Ще убия цялото месо за теб! Ще ти донеса цялото мъртво месо! Ще ти докарам милиони камиони с бизони! Ще ти доставя цялото месо! Ще го отмия от кръвта му, ще го намажа с всякакви антибиотици, ще го инжектирам в консерванти, ще го нарежа в форма, ще го проведа в приличен вид, ще го възредя за нощия, чудото месо! Красивото месо! Красиво пакетирано, стилно вакуумирано, срятало подредено, естетично балансирано по моите гладилни шкафове. Моите пластмасови рафтове и алуминиеви щандове. Публиката ще се трупа с възхитени очи пред местото, пред пирамидите на луканките и отворките на колбасите, пред гирландите на кревешите и непостъргачите на шунките. Ще скоча в твоя рай на месото, ще се въргалям с твоите луканкови ангели и с хладилните камери ще притискам рафтовете ти, докато скреща вдърви мустаците ми. Ще те стисна с алуминиевите си органи.
Няма разлика между смърт и живот в синтетичния рай на Бил и Била. Няма смърт и живот. Има само пълна консервация. Има само дълбоко замразяване. Има само идеални продукти в застиналия синтетичен рай. Много сме зле. Това си е почти цяла пиеса за умиране. Много сме зле. Защо сте вкарали части от едно представление в друго? Рециклиране, а? И това да не е някакъв белефис на Метеор. Аз не знам тези представления, не съм ги гледал, не се идентифицирам с тях. Не, Това са остатъци. Защо ме занимавате с остатъци? Парчета от стари спектакли. И цялата тази мистификация. Това, че сме актьори на сцена и присъстваме като себе си. Аз не присъствам като себе си. Най-важното за мен не е, че съм на Мартин Кошмара. И този текст не съм го писала аз. И това се повтаря. Заклещена съм. Заклещена съм в този лъжлив текст! Това е насилие! Карат ме да произнасям думи, които не харесвам, в които не вярвам. Работя с хора, които не харесвам, в които не вярвам. Сега това аз ли го казвам, а? Не може да е това. Не може да е само това. Диалози, монолози, градиш фантазия свят, влизаш в иллюзорни отношения. Има реквизит? Няма реквизит. Има декори, има костюми, има герой, няма герой, каквото и да е. Фрагментарно, цялостно, умно, глупаво, съвременно, класическо. Каквото и да е. Винаги е ограничено от наличността. Винаги е тук и сега. Само тук и сега. Аз искам винаги и навсякъде. Искам всичко! Искам целия свят! Какво е това? Какво е това, питам? Това е насилие! Видяхте ли как постъпиха с Мартин преди малко? Видяхте ли? Той не искаше. Не, че ми пука за Мартин, аз съм актриса. Не исках да кажа това. И чайка не съм. Усещам как мозъкът ми се разпада под натиска на всичко това. От всякъде някакви желания, мои, чужди. Как да ми отговаряш, как да ги изпълняваш? И невъзможното. Таванът на невъзможното, който винаги виси над главата ми. Можеш до някъде, докъдето те оставят. Оттам нататък следва невъзможното. Не защото аз не мога, а защото не ме оставят. Както бяха казали на една актриса. Вие сте ракета, но ще ви използват да орете ниви. Аз знам, че мога да разцепя космоса, но искам да оря и ниви! Искам всичко! Искам. Аз ще стана най-добрата актриса, защото усещам, че животът тече в вените ми. Усещам, че съм наистина. И че няма разлика между наушки ми наистина. Това сценичното наушки ми наистина. Аз наистина сега стоя тук, на тази сцена, говоря, виждам, прожекторите светят в очите ми, топло ми е. Знаете ли колко е трудно? Знаете ли, че в цялата драматургия до 20 век интересните женски роли се броят на пръстите? Знаете ли, че в класическата драматургия повечето женски роли са на майки или на любими? И че с няколко изключения като Федра, Медея, Жулиета, главни женски роли почти няма и те говорят само за любов. Хамлет. Здравейте. Най-важната роля в най-важната пиеса. Да. Тронце! И три сестри. Пиесата за сестри, тя повече от 3 реда реплики имат. Само мъжете! Само мъжете!
повече. Спите! Вие спите! Добре утро! Страх ме! Не само Стефан го е страх и ме е страх. Страх ме от ложка сме, страх ме, че не се някак си без моя участие и аз няма да мога да седя на тази сцена, която искам да кажа. Този текст, който искам да усещам около себе си, този театър, който искам, но се осмелявам! Осмелявам се да застана пред вас. Аз съм тук, сега и ще играя. И никой не може да ме спре. И най-малката роля. И клончето на хращето. Ще дишам същия въздух като вас, но винаги ще има едно вдъхване повече. Алвеолите ми ще се разгъват с 2 мм повече от вашите, защото аз ще дишам този въздух тук, който е по-гъст, по-тежък и по-подвижен от този долу. Аз съм проводник на желания. Мои чужди, помислени, написани, изречени, видени. Усещам ги как гаделичкат кожата ми отвътре. Как накъдрят косата ми, как обгръщат раменете ми. Аз съм мрежа. И през мен преминава целия свят. Защото аз съм най-добрата актриса. Сега. Обичам черното. Яс! Винаги ходя в черно. Яс! Но не защото скърбя за живота си, а защото предвкусвам смъртта. Тя е моята любовница. Моята майка. Моята сестра. Пуснах си дълга коса и я бойди се гарваново черна. Яс! Леглото ми е черно. Чаршафът ми е черен. Възглавницата ми е черна. Подът ми е черен. Прозорецът ми е черен. Зъбите ми са черни. Дори измислих черно стихотворение. Черно стихотворение. Черно, черно, черно небето! Черно в главата ми! Черно в душата ми! Черно в червата ми! И в пръстите ми е черно! И в петите ми е черно! И в Обърка го. Ще започна от начало. Черно стихотворение. Черно, черно, черно е небето! Черно е в главата ми! Черно е в душата ми! Черно е в червата ми! И в коленете ми е черно! И в пръстите ми е черно! И в петите ми е черно! Белият ми дроб е черен! Черният и той! Мозъкът ми е черен! Кръвта ми е черна! Сърцето ми е черно! Косите ти с черна роза ще закича. Не знам дали закича не звучи прекалено еснавско. Може би ще го сменя. Ще видим. Забуча, например. Обичам и гробища. Любимото ми е да заспивам на хладна, надгробна плоча на удавила се блудница. На сутринта ме боли кръста, но аз не го показвам. Пък я обичам болката, тя ми напомня за смъртта. Смъртта, смъртта! Смъртта си ще открие своята любима! Ах, смъртта! Време е да дръпне яздите на вдъхновението си. Да се спра за миг на пътя, както човек се спира, като зърне половият орган на някоя жена.
Добре е да огледам изминатия път и после да се спусна с починали крака с буен скок. Възнамерявам без никакво вълнение и да изрека пред вас на висок глас студената и сериозна строфа, която ще чуете. А вие следете внимателно съдържанието и се пазете от мъчителното впечатление, което тя положително ще остави като позорно петно в смутеното й въображение. Не мислете, че съм на смъртно легло, защото още не съм скелет и старостта още не се е лепнала на челото ми. Гледайте ме застанал пред вас просто като чудовище, чието лице можете да видите. А лицето ми не е толкова ужасно, колкото е душата ми. Неотдавна видях пак морето качено на палубата на кораб. И спомените ми бяха така живи, сякаш го бях напуснал вчера. Колкото по-скоплинен поглед. Ти, чиято душа е неделима от моята. Ти най-прекрасен сред обитателите на земното кълбо, ти, който управляваш цял сарай от 400 смукала. Ти, у когото обитават благородно като в естествено седалище, по общо съгласие и свързаност и божествени прелести. Защо не си домен сега долепил живачния си корем до алуминиевите ми гърди, да седнем двамата на някоя крайбрежна скала, за да наблюдаваме гледката, която аз обожавам. В последния ми час няма да ме видите обграден с свещеници. Искам да орелюлям от вълните на бурното море или прав на върха на планината с очи вдигнати нагоре. Нека вятърът ме вземе на костите и крилете си. Няколко мига преди последната агония ме понесе през света, който с нетърпение очаква смъртта ми. Орелът, гарванът, безсмъртния пеликан, дивата пати, запътника череп, които будуват и треперят от студ, ще ме видят как минавам при светлината на светкавицата. Мене, ужасен и доволен призрак. Те няма да знаят какво означава това. На земята сойницата, голямата гола жабата, тигра, слона, вълтата, кита, кулата, рибата, чук, безформения скат и зъбът на полярния морж. Ще се чудят какво означава това нарушение на природния закон. Да, аз ви превишавам всички породена жестокост. Тази ли причината да се явявате пред мен в тази поза на раболепие? Или защото не виждате мен, непознато явление, как летя като страшна комета през окровеното пространство? Защото ли кръв дъжд от решението ми тяло прилично на черен облак, който бурята гони пред себе си? И така, слушайте ме, вие неизчерпаеми карикатури на красотата, които вземате за сериозно смешното магаришко реване на вашата душа, достойна за върховно презрение, и които не разбирате защо всемогъщия в един от редките случаи на предсрочно шегобийство, който разбира се не надминава великите всеобщи закони на гротеската, е почувствал чудното удоволствие да насели една малка планета с странни микроскопични създания, чиято съставна материя прилича на тази на червения корал. Да, вие имате право да се изчервявате до костите и сланината си. И така. Когато исках да убивам, убивах. Човешките закони ме преследваха с отмъщението си, макар че вече не нападах расата, която бях напуснал толкова спокойно. Но съвестта ми изобщо не ме опрекваше. През деня се биех с моите нови себеподобни. И земята беше покрита с многобройни пластове, с силена кръв. Бях по-силен и винаги побеждавах. Земните животни ме избягваха. И аз останах сам в блестящото си величие. Атомът е 99,99% празно пространство. Ако атомът е с размера на планетата Земя, протонът е голям колкото футболно игрище.
Останалото е празно. Цяла куха планета. Празно. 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 Атомите са празнота. Изградени са от празнота. Ние сме кухи. Ние сме повече нищо, отколкото нещо. Ние сме нищо. Празнотата ме изпълва отвътре, разтваряме. Аз съм решетка изплетена от прозрачни нишки, чието връзки се разхлабват все повече и повече. Аз съм нищо. Всички са нищо. Всяко човешко тяло е повече празно, отколкото пълно. Плътността на материята е илюзия. Физическите закони на нашата Вселена са мистификация. Няма как аз да имам плътност, твърдост, ако съм повече празно, отколкото пълно. Просто не е възможно. Аз съм въздух и вятър. Аз съм космос. Аз се разделям от себе си. Връзките ми се отхлабват. Строежът на плътта ми става все по-рехав и по-рехав. В структурата ми се вплитат чужди атоми, чужди клетки. Протоните и неутроните престават да се интересуват едни от други. Молекулите се закачат една с друга, разбъркват частите си. Стените на клетките се разтварят, клетките започват да преливат една в друга, да кървят една в друга. Костите, твърдото пористо костно вещество прониква в меките тъкани. Мускулите със своите влакна и сочност протичат в кожата. Кожата се разширява, впива се в мускулите и във въздуха става и мускул, и кожа, и въздух. Започвам да се разтварям в пространството наоколо, да се разпадам на отделни частици, да се разпрашавам. Празното пространство вътре в мен се увеличава все повече и повече. Частиците се отдалечават, губи очертанията си. Единственото, което ме прави цялост е съзнанието, което мисли частиците. Усещам с всяка частица. Всяка прашинка от мен усеща всичко. Усещам въздуха, усещам пода, усещам стените. Разпространявам се, навлизам надолу през пода, през основите на сградата, през бетона, през желязото, през пръста, през червечетата и картиците, през бръмбарите, надолу през земната кора. Едновременно с това се разпространявам на всички останали посоки, наоколо, навсякъде наоколо съм се. Аз. Стени. Ръбове. Столове. Прониквам през вас. Минавам през телата ви. Вашите клетки приемат моите. Стените им се разтварят. Частици от моята кожа минава през вашата. Решетките на нашия строеж се разширяват и проникват една в друга. Костите ми минават през вашите кости. Мускулите ми през мускулите ви. Очите ми през очите ви. Оставям частици от себе си във вас. Продължавам да се разтеглям през външната стена, тухлите, мазилката, улицата, паважа, дървета, хора. През мен преминават кучета, деца, полицаи, трамваи, кубета, покриви. От дружба до обеля, от младост до люлина съм навсякъде. Продължавам да се разтеглям Перник, Искъра, Търново, Пловдив, Русе, Синеморец, Румъния, Турция, Италия, Бангладеш, Аляска, Патагония. Животни минават през мен. Джунгли, пясъци, ледове, градове с милион хора. Метрото преминава през жилите ми, влакове се стрелкат из вените ми. Подводници плават из мозъка ми, водопади се изливат в гаруто ми. Усещам цялата земя, всички хора, всички животни, гъгнене, грухтене, пръхтене, плач, смърт, екстаз. Усещам всички, които умират сега, те умират и аз умирам с тях. И спазми разтърсват плътта ми и болка, усещам болка. Усещам съмнение, усещам притиснати същества, изоставени същества, усещам и спокойствие. Усещам самотни моменти на радост и блаженство. Прашинки падат и светлината на прозореца блестят. Приличат на златни точици, танцуващи в утрения въздух. А от улицата отвън долитат звуци на птици, вятър и много рядко на някой автомобил. Детско тяло в люлка, опъната между крушата и брезата. Сенките на клоните се очертават по чашафа, пънат на клюката, за да не дразни слънцето детската кожа. Морета. Морета се плискат и дъхтят на сол.
Разпрашавам се с водните пръски нагоре към небето. Нагоре през облаците, през рехавите сгради на облаците, през техните куполи, слоеве и ярки, нагоре през атмосферата, нагоре към открития космос, за да избухна в тъмната му огромност, за да се разпръсне из огромните му празни пространства, атомното ми разстояние колкото между Земята и Венера, после колкото между Слънцето и Плутон. Аз съм космос. Аз в края на краищата винаги съм била космос, защото съм изградена от всичко, което е изградено всичко останало, от фермиони, лептони, бозони и кварки. Аз съм и Слънцето, и пръстените на Сатурн, и лунните морета, и земните вулкани, и Амазонка, и каучуковите плантации, и хилядите хора, които умират ежедневно там, бити, изнасилвани и усъкътявани. Аз съм каучуковите топчета, с които си играят децата по улицата на Ню Йорк, Бомбай, Алепо. Аз съм бомбите, които разкъсват човешката плът на парчета. Аз съм човешката плът, разкъсана и тръпнеща. Аз съм нямрука, който смазва челюстта и челюстта, която изпуква под удара. Аз съм всичко. Аз съм вие. Аз съм Никол. Ние сме актьорите, наше подземното царство, наше надземното царство. Ние нямаме царство, ние нямаме място. Ние сме актьори, вадим сенки от гробовете, гоним жраци по празни тунели, нанизвани шиша на съдбата. Всяка вечер прожекторът съблича телата ни и стръгва точната. Невоносимата светлина на рампата, маските се стичат. Ето ни така, излизаме на светло, безсмъртни скелети, оловни челюсти, каменни легенди, конкистадори на отвъдното. Храчим кръв, плюем дробове, издишваме ви целия си въздух, присаждаме ви органи на чувства там, търкаме ви между стола и телата, къпем ви в изтощението си, облегчаваме ви с капитулацията си, капитулираме внезапно, падаме като подкосени, изнасят ни на носилки сред нестихващи аплодисменти. Ние, безсмъртни еластични кожи, ние, скрити на прах във урните кости. Ние, актьорите, от нас правят нови хора, нови тела, нов живот, нова смърт. Нас ни формират, мачкат ни като тесто, като козунаци, като безформени цици, Като мекици. Месят ни, добре ни умесват, Отгоре ни сплесват, по дупето ни плесват. формират ни, дават ни форма, слагат ни лице, нов дух палят в нас, нов фитил, да топи восъка, да гори восъка. Нас ни формират като дърва за огрев, като въглища, като гориво, горим на сцената, неразрушима плът, чиста енергия, чист живот, чист пламък в локомотивната пещ. Ние актьорите сме мъртвородени. Ние сме По-тупите. Ние сме направо разполовени. Ние сме тотално зомбирани. На нас ни внушават, нас ни зарибяват, нас ни поставят в екстремни ситуации, нас ни преобразяват, нас ни формират и после ни изхвърлят на бунището. Ние сме материя, ние сме табула раза, ние сме нищо, защото ставаме за всичко. Ще ги събуди мъртвите. Станете мъртви, станете в нужда. Нуждата е толкова голяма, че ще ви повдигне, ще пропука земята, докато изпълзете от колаките на подземните складове. Складове за мъртви, фабрики за трупове, табула раза! Нуждата е възкресение! Нужно е да реформираме телата, да ги поправим едно по едно, да ги преработим из основи, направо да ги направим наново, защото всъщност за нищо не става, даже за масовка, даже за безлични статисти, даже за грешка на природата. И
маса, която да запълва празното. Хорор вакуи. Ще ги събуди мъртвите. Настъргани сренде в полето, пръснати като бетон по склона, мъртвите тела, горчени, сгушени, равномерни, без начало и без край, спарени от живота, разкъртени по жизнените канали, покълнали като трева, като гигантски сини гъби, насмукани, срязани на 9, на 3, на 5, на 300, мъртви части, поглед през полето, поглед през гората, поглед по пущаните, къде свършва, безкрайно ли е мъртвото месо? Прилив мрака, прилив на плътта, приждащата плът затисна ноздрите, кръкляна насред заговора на нощта. Станете, мъртви! Ставайте! Преди да сме ви заритали, преди да сме ви открили! Стига кривица, стига до място! Неумолимото око на вятър не спи! То вижда всичко! Вижда през пръста, вижда през тунелите на червя, вижда през поляда на очна ябълка, издълбава ви като със среда, надупчва ви като фред си. Няма къде да се скриете, няма сигурно укритие, няма последно убежище, няма вечен покой! Станете веднага! Излизайте по своя! Вие сте мъртвите. Вие сте актьорите. Вие сте телата. Ние ще ви сътворим.
Лятото зимно слънце превръща кожата ми в люспа от плясъците на леда пробягат по новата ми твърда обвивка, която ме е заляла от глава до пети. Изкрия сред безкрайните заледени адски полета, комета, светло комет с зелена светлина, сиянието им пада като мъртвешки плащ над цивкавия въздух. Порите ми не излиза пара в ледения северен въздух, защото не излъчвам топлина. От миниатюрните дупчици на кожата ми се процеждат единствено фини, скрежни кристали, които изпълват атмосферата с бляскав прашец. Толкова съм крехка, като бялата обвивка на заскрежените зимни клони. Без да съм голяма, се извисявам над света. Маховете на невидимите ми криле замразяват водата в жилите на земята. Аз нося лед. Аз нося красота. Аз съм източника. Когато погледнете към изрисувания зимен пейзаж през прозореца си, сърцето ви замръзне от възхищение. Когато дъхът ви спре при вида на извисилия се синкав гледчер. Когато кожата на кръка ви тихо потъне в съвършена обла лъскава пряспа. Когато рогата на северния елен се оттър като на стръхналите ви гърди. Когато потопите уморена глава в замръзналото езеро, мозъкът ви се стегне и освежи. Когато вкарате и ръцете си след нея, на тях прораснат висулки, за да ги довършат и оформят. Когато се превърнете в деликатни, но точни и здрави ледени инструменти. Аз мога да ви превърна в идеално работещо техническо съоръжение. В безпогрешен инструмент на красотата.